Ходенето подпомага процеса на прочистване на мозъка от токсини. Не в преносен, а в буквалния смисъл на думата. Наскоро качих едно видео по тази тема и ще го споделя отново тук като коментар към този клип. Но с течение на времето функциите на мозъка се променят. Мисълта става много по-бавна, паметта отслабва способностите за взимане на бързи решения, особено в извънредни или по-критични ситуации. И това въобще не е свързано с това колко си умен или колко не си умен. Точно поради тази причина много възрастни хора започват да приличат на малки деца в своето поведение и в своите действия. Физическата активност, в това число и ходенето, значително забавя процесите на стареене на мозъка. Затова колкото по-отрано започнем да се грижим съвсем целенасочено в тази посока, толкова по-добре. И нещо практично, което може да се направи по време на разходка е, например, броенето от 1 нагоре през 3. 1, 3, 6, 9, 12 и така нататък, доколкото човек стигне. Ако пък това ви е твърде лесно, може да се направи в обратен ред. От 100 надолу през 3. Пожелавам ви много хубав и пълноценен ден!